Здравейте хора, това е на майка ми телефона. О, майче ще имам подарък, да ще го видим. Аз ще трябва и на нейния телефон да прекопирам къщата, защото да не го забравям. Окей, влизаме тук. Чакайте. Не накрая. Добре, ето ми го това нещо. Време да го отворим. Фил, не накрая успях. То поне това е... О, да, у нас лампичка. Да, разбрах. Добре, сега отиваме тук, излизаме. Много ви обичам, хора. Аз съм Рая. Ето го нашия хаус. Как го завъртях. Чакайте. Чакайте, де. Ето ми е къщата. Вижте ми химикалката. Тя е розова, като на цветята, такива като розички. Иначе телефона на майка ми. Ето, това е моята къща. Всичко на букука. Защото аз не искам такава да ми е къщата, защото аз вече се промених, на мен ме омръзна такава да ми е къщата, така че сега всичко ще хвърля и ще направя наново. Влизаме тук. Отиваме тук. И разкарваме тези всичките. Няма да има предмети в къщата, защото така съм казала аз. Просто не ми показа предметите, аз много добре знам. Чакайте, ще направя цялата и ще ви я покажа най-накрая. Добре, едната стая е с прадник, това ще е баня. Добре, готови сме и с тази стая, тази. Време е за тази. Добре, с всички стаи сме готови. Време първо е на тази. Готови сме с едната стая, вижте как запомних. Банята почваме тук. Добре, ето направихме цялата баня, готови сме. Почваме другата. Кухнята е това. Добре, готови сме и с кухнята. Почваме последното. Навън. Добре, хора, всичко е готово. Вижте ми момиченцето. Ето ми го момиченцето. Вижте това. Спалнята, банята, кухнята и навън. Вънка малко е така, защото ще ви покажа, вижте на таблета. Аз копирах там навънка от таблета, защото ми беше трудно. Вижте само. Ето вижте, трябва дърветата, това и това. Като аз просто искам да е без предмети. И вижте в таблета. Всичко е окей. Ето, всичко е едно и също добре. И хора, ето ми го момиченцето. О, да, вижте. Вижте това момиченце. Погледнете го като другото в таблета. Вижте го. Само, че е друг цвят. Кожата му. Ето. Същата коса. Само, че кожата му е по-различна. Добре, хора, довиждане. До следващия път. Бай-бай на всички. Чао, чао. Чао.